Един от раничките, така харесвани от дечицата, от момченцата, са ето тези. Това са от различни детски герои, които ги съпътстват и в училище. Родителите определено гледат обаче раницата преди всичко да бъде с ортопедичен гръб, ортопедична презрамка. За съжаление, доста пъти раницата е доста по-голяма от първокласника, но все пак той има да събере доста неща вътре. Съответно и спортния екип за физическо. Сега много от училищата предлагат и вече тази услуга да доставят част от тежките тетрадки, учебници и спортния екип в училищата, но не във всяко училище може да се случи това. Затова има един такъв вариант раничката да бъде на колелца, която определено е удобство и за родителя, и за ученика. Съответно вече това се продава комплект или с раницата, може и по-отделно да се вземе раница и отделно колелца. Разбира се, освен раничката, тя е една от най-важните, има и доста консумативи към тях. Доста училища правят списък на това, което им трябва. Ние така сме се погрижили тези списъци да стигнат до нас. Всяка година се актуализират, разбира се, и всяко училище си има определени изисквания, но много от нещата се препокриват. Винаги трябва да има и НССР, тъй като доста неща се изисква да има в този НССР. Моливи, гумички, острилки, ножички. Сега пак за първокласника всичките тези неща си имат определена спецификация. Примерно ножичката трябва да е с стъп връх, да е пластмасова долу, за да не наранява ръката и пръстчетата на първокласника, съответно да е по-удобна. Химикалките също се гледат да са малко по-големи, съответно удобни за хващане, тъй като те първо се учат да пишат. Всичко това се гледа и е много важно за първокласника, защото много по-бързо ще свикне и ще се научи. Относно тетрадките за първокласника и второкласника, те са си един вид, както са били винаги. За най-малките големи квадратчета, тесни широки редове, задължително. Малки квадратчета също се изискват. По трудово един първокласник трябва да има задължително гланцово блокче, трябва да има глина, пластелин, дъска за пластелин. Съответно много са важни всичките тези пастели, фломастри, така. Боичките за рисуване са много задължителни, чашка за рисуване. Това са такива допълнителни неща, за които трябва да го има едно детенце, тъй като тези неща се ползват задължително. Нали, четките за рисуване, съответно искат пръчици, цифри за смятане, за един първокласник много по-лесно е. Някои училища искат все още с метал да има и така нататък. Мога да кажа, че за да подготвите един първокласник за новата учебна година, горе-долу като цени варират, говоря и с раницата и всичките необходими неща. Цената е около 100-120 лева. Разбира се, може и да е по-евтино, може и да е по-скъпо. Някои родители държат на някоя марка, държат да има повече, как да кажа, екстри към раниците. Съответно това оскъпява продукта, но съвсем спокойно един ученик може да се подготви, говоря при нас без спортния екип, разбира се, 100-120 лева, като може диапазона и да е до 200, но може и съответно и да е по-евтин. 120 лева не звучи много, но количеството материали, които чухме, от тетрадки до ножички и пластелин, дъска за пластелин, много. Да не говорим, че в това число не се включват учебниците. Не знаем за децата, но това всичкото аз нямаше да мога да издържа да го нося всеки ден. И като заговорихме за раничката, казахте за неправителствената организация, обаче аз държа вие да дадете съвети на нашите зрители. Аз ще кажа това, което те могат да намерят на сайта на Сдружението. Самата раница, когато е празна, тя не трябва да тежи много. Тя трябва да запазва своята форма, в смисъл да има форма и да я запазва. Гърба трябва да е твърд. Освен това трябва да има презрамки, не само презрамка, която да опасва и през кръста. Поставена на гърба на детето, тя не трябва да виси по-ниско от кръста, защото това натоварва кръста и води до тези гръбначни изкривявания. Това е нещо, което ние още в средата на месец август с съдействието на тази неправителствена организация
информацията е пусната, за да може родителите. Ние знаем, че вълнението преди 15 септември е много голямо. И за това не случайно достатъчно на време пуснахме тази информационна брошура, за да могат родителите да видят, да прочитат и ако имат желанието да се съобразят с тези препоръки, които са написани в тази брошура. Чисто психологическа гледна точка, тетрадки с какви листа е хубаво да се избират? Някъде бях чел, че тези, които са разграфените, не са интересни за децата в първи клас. Те трябва да свикнат вече по един нов път да вървят. Ние пак казваме, че разчитаме на родителската среща и на класния ръководител. Той е човека, всъщност, който казва на родителите какво би трябвало да закупят извън това, което ние предоставяме безплатно на учениците. За големият набор от тези пособия ще говорим след малко. Сега ще направим кратка пауза. След малко се връщаме с още по темата. След това ще разберете и какво е становището на Т-маркет по случая с неработещата ключалка. Здравейте отново! Вие гледате Баркод. Днес заедно с госпожа Иванова говорим за първи клас и за страшното много пособия, които учениците, първокласниците трябва да носят със себе си. Простете невежеството ми, обаче влезна ли в сила това, че учениците в първи клас, когато отидат понеделник на училище, не си носят чантите до петък? Чак в петък си ги взимат или не влезна в сила това? В смисъл да е разписано в нормативен документ ли? В смисъл дали се практикува? Практикува се в някои училища. Възможност на съществуваща материална база, възможност на училището да закупи шкафчета, така че децата да могат в понеделник да се оставят учебниците, учебните помагла, раниците, екипите за физическо възпитание в самото училище. Ако само се заключи класната стая, те учат в една стая. Ако само се заключи класната стая и тези неща са им на чиновете, не е ли удачен този момент? В смисъл, защо не препоръчате това на училищата? Ние смятаме, че директора като един менеджер на това училище предприема адекватни мерки с цел улекотяване на ученическата раница. Какви са адекватните мерки на Министерството в случая? Това, което мога да споделя на настоящия етап, че за предстоящата учебна година ние изпратихме едно писмо до всички директори на училища на територията на страната чрез регионалните инспекторати по образование. Както вече говорихме с вас, учебниците от 2 до 7 клас са със срок на ползване 3 години. С изминалата учебна година изтече срока на ползване на учебници по част от учебните предмети за втори клас, да речем читанка, изобразително изкуство. Моля ви, кажете ми, защото трябва да приключим, кажете ми какво се случва. Защо първолаците все още, всеки път след училище носят тежките раници? Не може ли да ги оставят в училище? Защото е въпрос на организация, която е създадена вътре от директора на училището. Защо не я наложите тази организация? Защото е право на директора да организира учебният процес вътре в училището. И това, което исках да ви кажа, че в отговор на тези наши писма, всъщност в голяма част от училищата в страната, директорите ни уверяват, че са закупени такива шкафчета и че има създадена организация децата да оставят своите раници или по-скоро учебници, учебни помагла в училищата. Последно, кога ще тръгнете на проверки по училищата, освен ако има сигнали? На проверки ние ходим непрекъснато. Аз мога да кажа и без сигнали, защото за нас е важно да получаваме на време информация. Следващата една такава проверка, моля ви да ни се обадите, ще ви придружим на една такава проверка. Разбира се. Благодаря ви за това участие. Сега, обратно към казуса на деня с дефектната ключалка на багажното отделение в Т-маркет. От супермаркета ни изпратиха своето становище. Ето и най-важното от него. На 23 август 2011 година около обяд дама се е обърнала към охраната с молба да се отключи багажна клетка номер 1, подавайки ключ от багажна клетка номер 11. Тъй като номера на ключа и номера на шкафчето не съвпадат, охраната не е могла да отключи това шкафче. Последвал въпрос с кой ключ клиентката е заключила шкафче номер 1. Отговорът е, че е заключила със същия подаден ключ номер 11, което не е възможно. С цел да се окаже съдействие за отключване с помощта на резервен ключ, охраната и управителят попитали клиентката от какво естество е съдържанието на багажа в клетката, което да послужи като доказателство, че наистина тя е собственика. Дамата отговорила, че това е лична работа и че такива въпроси нарушават правата и на потребител и настояла шкафчето да бъде разбито. След отказа
След отказа й да съдейства и при липса на ключ за шкафче номер 1, управителят не е допуснал подобно действие да бъде извършено. Клиентката е била посъветвана да потърси съдействие от ключарска фирма, която да отвори шкафчето с външни свидетели и протокол, за да не бъде обявен персонала на Т-маркет в посегателство върху лични вещи на клиенти. Клиентката не приела това обяснение и след последвали опити, собственоръчно успява да отвори шкафче номер 1, използвайки несъответстващ ключ. Нейните действия не са били възпрепятствани от страна на управителя и охраната на магазина. Всяко друго действие от тяхна страна би могло да се изтълкува като закононарушение или да бъде обвинена компанията в престъпление. Това беше всичко за днес. Ако чувствате, че често ви пращат обратно в първи клас, можете да ни следите в сайта на TV7 и на страницата във Facebook. Освен това, нашите медийни партньори Вестник Монитор и Вестник Телеграф могат да ви представят още полезна информация. Вие бяхте с Баркод, аз съм Марио Младенов и ви пожелавам отворени врати към всички успехи, ако успеете да ги отключите, разбира се. Довиждане! Утре в Баркод. От магазин отказват да заменят върната дефектна орехомелачка. Всичко за биозеленчуците. Разговор в студиото с Димитър Стоянов, собственик на биодинамична ферма за производство на плодове и зеленчуци.